Йорданов, много ни е приятно. Днес е празник за училище Любен Каравелов, защото наш гост е... Да, този глас, който чувате, е на Недялко Йорданов. Нашият приятел, поет, композитор, режисьор и още ред титли, които той се е извоювал през годините. Вашите аплодисменти отново. Не виждам последните. Неща ще бъда прав. За всички нас е чест и удоволствие, че приехте поканата на драго сърце да гостувате в училище Любен Каравелов, град Бургас. Тук е ръководството, за директор, господин Ивайло Бинев. И колеги, класни и възпитатели, колеги от счетоводството и така нататък, всички един страхотен, прекрасен екип. Организатор на това събитие, аз, госпожа Теодора Иванова, класен на втория клас, госпожа Ана Кирова, възпитател, на нашето събитие, класен ръководител на втория клас, госпожа Елина Исова и госпожа Златина Кромова. Това са втория клас и втори В клас, които посрещат. Да дадем думата на вас. Искаме да ви благодарим за това, че сте тук с нас. Като започнем с втори В клас, те искат да ви благодарят с няколко поздрава за любимия поет. Ние сме тук, тези 4 момичета ще ви благодарят чрез вашите стихове. Ще ви кажем точно с какво. Когато изглежда, че няма надежда, че всичко е свършено вече. Не дей се смущава. Не дей се прощава. Не дей се предава, човече. Кажи, не ми пука. От тая не сполука. Аз мога, аз вярвам, аз зная, че въпреки факта, това е кракта. Това е кракта, не края. Благодарим ви, че ни давате надежда. Следва следващата благодарност. И тъй веднъж когато си беден, когато си слаб, когато трепери за къщата крак, когато наоколо кой както свари, препълвате с крак и че удръж на Мария. Но кой ще уча? Не дей се отчаива, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е жилаво злото, човека все пак побеждава доброто. Какво е ухолство, какво са пари, пред светлата участ да бъдем добри. Когато в сърцето ти гняв се навдига, кажи се на ум кротко думата стига и вярвай, че пак ще спечели двубоя, с лошите мисли усмивката е твоя. Защото, макар да е жилаво злото, човекът все пак побеждава доброто. Благодарим ви за вярата в доброто. И тъй веднъж в една гора, внезапно случай стар събра. От сянката на месечил, червена шапчица и вълк. Напукна всички правила. Той каза, сменела.
И тя повярва на лъка и двамата тръгнаха напред. Една звезда им беше знак, вървяха те по дъжд и сняг. Без дъжд добра и без чадър, тя по-добра, той по-добър. Ала един ловец с перо от приказката на Шарло Перо изпълнил своя служебен дълг, убивайки добрия вълк. О, смел ловец, поклон, поклон! О, пушко и на теб поклон! Поклон на точния патрон! Поклон на строгия закон! Но кой ще разбере защо? Без шапчица и без палто тя се броди в оня лес и търси своят вълк до днес. Благодарим. Благодарим на втори Б клас, толкова талантливи паралелки със силно изучаване на български език. Господин Недялко Йорданов, миналата година ние се срещнахме, всички класни ръководители, се срещнахме с вас в регионалната библиотека Периябро, където бяхте така любезни да предоставите и на всички нас, класните, вашата книга «Буквите в стихчета и картинки». Тази книжка е една от най-новите книги на Недялко Йорданов и беше неизменен спътник на нас, класните, по време на обучителния процес. Децата, когато учиха всяка една нова буква, с нетърпение и трепет очакваха да разлистим и да видим как е изобразена буквата, какви илюстрации има, какви стихчета са написали. Аз винаги започвах с това. Нека да видим нашия приятел, поет Недялко Йорданов, какво е написал за буквата А, какво е написал за буквата В. Децата наистина чакаха с нетърпение да видят вашата книжка. Само да вметнем, че книжката се издава с любезното съдействие на Министерството на образованието и науката и издателство Азбуки и се предоставя в цяла България. И всъщност това беше причината ние да се вдъхновим, т.е. аз се вдъхнови от децата, те от вас, за да направим по ваши стихове нашият празник на буквите, който се проведе април месец. Това беше много хубаво, аз го гледате видео. Да, този празник на буквите ние се вдъхновихме да направим нещо повече живи букви на фона на вашите стихове. И аз много исках да, понеже по това време ви бяхте в София, не успяхте да присъствате и много исках да видите видеото, защото децата много се постараха, нашето ръководство присъстваше. И след като успяхме да се срещнем, ви дадох видеото и просто тази среща беше неизбежна в момента, защото много съм благодарна, че ви е трогнало. По този повод искаме да ви покажем най-интересните и най-вълнуващи части от нашия празник на буквите и да ви поздравим. Да ви благодарим. Да, започваме. Хайде, деца! Буквата С се пише така. Вземаш поливче върху ръка. Почваш да пишеш буква позната О, ала спираш точно в средата и вместо слънце изгрява луната. Взимай моливчето, моя момче, да нарисуваме с тебе чукче. Дръжката първо надолу. Ето и в него да сложим чукчето.
Решение сме дали с малко кръстче. Две пресечени чертички образуват кръстче. Не иска да си праща до него. Искате да станем приятели, ще си помисля. Искате да станем приятели, още малко ще си помисля. Искате да станем приятели? Да. И така заедно днес съществуват, заедно днес буквата И образува. накрая всичките предишни букви вече знаят. Щом до мен си стигнал да четеш, значи книжки вече можеш да четеш. Благодарим ви, деца. Това бяха едни от най-вълнуващите интересните фигови моменти от нашето тържество. Децата изявиха желание много от тях да се закупят за спомен на вашата книга. Малко по-късно ще говорим за автограф, за снимки. Имат и въпроси към вас, но предлагам те да са към края. А сега е време да дадем думата и на нашия гост. Аз не бях идвал във вашето училище с рандотиите. Тем съм в Бургас, всички от училища знаех, но Любен Каравелов само бях чувал, че е най-старото училище в Бургас, обаче не бях идвал. И успях да се справя. Да се закъснях ми малко. Значи точно се. Благодаря на вашата учителка, защото тя е хвърлила на много труд и с много любов е направила това нещо, което вие виждам тук колко към 20-та, а бъдещи артисти. Ще вижда с мен. Да. Сега ще ви кажа първо една случка. Една вечер се катери от едно дърво. Представете си, аз се катери. Жертве! Ужас, обаче тя се катери. Стигна до половината, разумно долу. Пак се катери. Стигна до половината, айде надолу. Кожата е издрана, вече ногтите изчупени, обаче тя се катери. Най-отгоре на дървото стои гарбето. И казва, Благомецо, защо се катериш по това дърво? Вечката казва, искам да стигна върха, да си ям круши. Ама това не е круша, това е топола. Вечката казва, аз крушите си ги нося. Как те ли позначи това, да си носиш крушите, даже на една топола и да стигнеш върха и там да ги едеш. Така трябва да се стреми човек нагоре към върха. Сега, ви предполагам, че знаете кой е вашия патрон Любен Каравелов. Нали? Да.
Любен Каравелов е един от най-известните наши революционери по време на турското робство. Той не се е бил с пушка в ръка, а той е издавал списания и вестници в Букурещ. И тъкмо е дошло освобождението, той вместо да се зарадва и живял само една година още. Разболял се от туберкулоза и умрял. Тогава тази болест туберкулоза не е могла да се лекува. И така, горкия Любен Каравелов не е успял да се порадва на свободата. Но вие носите неговото име и трябва да го обичате. Чували ли сте едно стихотворение, което започва така? Хубава си моя горо, не вишеш дома. Това е Любен Каравелов. Радвам се. Сега, освен тази книжка за гости, аз имам една друга книжка, която се казва Приключенията на Красимир и Владимир и приключенията на Тамарка. Сега Красимир е мой герой, който аз съм написал, когато бях много години и имах един син, който беше на вашата възраст, аз го нарекох Красимир. И така им написах няколко поетки, една се казва Красимир на 5 години, другата Красимир на 6 години, другата Красимир на 7 години. И когато Красимир става на 8 години, 8 години? Да, когато Красимир става на 8 години, той вече има едно братче, което било на 3 години. Имате ли по-малки братчета? Си някой има, които да се дигнат ръката. Значи доста е. Аз имам голям брат. А ти имаш голям брат, обаче нямаш голям брат. Така. От всички тези поемки, аз ще ви прочета една поемка, която се казва Как Красимир, братчето му се казва Владимир. Как Красимир възпитава Владимир. Защото станало така, че майката на бащата на работа, майката също трябва да отиде на покупки, бабата и няма и казали на Красимир, ти ще възпитаваш Владимир. И сега ще ви прочета как Красимир възпитава Владимир. Случва ли се да останете с братчето или сестричето по-малко? Да. Случва се. И какво разбирате ли си или се карате? Карам се. Карате се ли? Вече съм във втори клас. Мога да чета на глас всички букви, всички срички, запетайки и кавички. Само, че ми дават страшни 300 страници домашни. Татко ми така разправя, пък се сърди, че се бавя. Вместо вън да си играя, се стоя в тази стая. Който не играе, а учи, той в живота ще сполучи. Баба ми така разправя. И не знам какво да правя. Хем не ще цял ден да уча, хем пък искам да сполуча. Майче, днес е точно вторник. Вкъщи аз съм отговорен. Баба ми е в магазина, татко ми е в чужбина, майка ми е пак на работа, с Владимир сме само двамата. Аз му казвам, слушай, Ватко, ти си малък, аз съм Батко. Хайде, чакай в тази стая, аз навън ще поиграя. Само няколко момента ти постой в апартамента. Владимир не ще обаче. Дърпа, рита, скача, плаче, хапе новата си блузка и не иска да ме пуска. Вече ми дойде до гуша. Този Владимир не слуша. 3 години и половина, а не ходя на градина. Чупи чаши, чупи вази. Ето вчера щупи тази. Баба все го оправдава. Възрастта му е такава, още нищо не разбира, а пък развали формира. Мама влезе в къщи гладна, седна, ахна и припадна. Татко ми пък се стъписа. Нямам да го ръкописа.
120 куплета, всички листи на парчета. Баба ми го оправдава, възрастта му е такава, а не иска да опита малко да го превъзпита. Там не така да справи нищо, аз ще го оправя. Слушай, Владко, аз му казвам, искаш ли да ти разказвам приказки за един строг, много силен носорог? Владко мъкна и не писка. Само казва, Владко иска. А какво е носорог? Нямаш нос, а имаш рог. Нито ти текат сополки, нито пък изпитваш болки. В петък в двора 100 момчета биеха се с виолета. Аз обаче се явих. Моментално я спасих. После ще отидох в пръв и видях носа ми в кръв. Мъчи ме ей този въпрос. Нямам нужда аз от нос. Ако имаш рог, тогава всеки ще те уважава. Бърши с рогата кърпа, никой няма да го дърва. Това момиче не се знае, кой с тебе ще играе. Вече ми дойде до гуша. Владко май не ще да слуша. Аз му давам камиона, той излиза на балкона. Аз му давам пистолета, той го хвърля на паркета. Аз му давам автомата, той се скрива под кревата. Аз му давам 2 колички, той обаче иска всички. На художник се преструва и стените нарисува. Даската ми черти, смее се и ми крещи. Владко нарисува кон. То прилича на бомбон. Кон ще нарисувам аз. Кон нарисувахме в клас. Нарисувах първо кон, после влак с един вагон, после 8 индианци, как играят бойни танци. Дано свърши се стената, ще рисувам на земята. Нарисувах вълк да кара автобус по тротоара. Пред слушатели 1000 слон да пее на естрада. Нарисувах после жаба. Изведнъж пристигна баба. Тя се хвана за главата. Оле, ами стената! На какво стената мяза? И веднага ме наказа. Целият неделен ден от игра да съм лишен. Нека да съм критикуван, но защо пък арестуван? Тя защо не се опита Владко да превъзпътита? А? Значи, може би ще се наложи някой път вие да се възпитавате по-малките братчета и сестрички. Иначе по-големите от вас превъзпитават или опитват ли се да превъзпитават? Нема, да? Да не се подават. Сега кажете ми нещо, което ви интересува, на което искате да ви отговоря. Кажи. Лесно ли се правят книгите? Моля? Лесно ли се правят книгите? Лесно ли се правят книгите? Ами, сега. Значи, аз бях на 7 години, когато за първ път написах едно стихотворение. То е много смешно. То няма... От тогава то не е сериозно стихотворение, аз съм бил за 7 години и съм го написал. Щом ви дойде отвътре да напишете, пишете. Важното е да знаете обаче рим е стъпката и римите, да може да римувате. Ето да кажем, какво стихотворение съм написал на 7 години за Левски. Бедна каштурка Левски живял и като малък той е играл. Той бил палък и лив и доста скуплив. Но като пораснал, той се борил с чест да направи България хубавата днес. Турците свирепи и черни като репи дали всички сили и го обесили. Видите? Колко тъжно завършва стихотворението.
се дават на големите. Така че, ако имате желание, трябва да опитате да пишете. Разбира се, има време, тогава има 500 спорни стъпки, и малко още. Трябва да знаете, но иначе ритъм е важен. Примерно, та-та-та-та-та-та, който пита как се казвам, няма вече да му каже. Ето това е. Та-та-та-та-та-та, като има ритъм тук в главата, то ще дойде. Пробвайте. Ако не пише, да. Иван имаше въпрос. Коя ви е любимата книга? Любими книги. Неговите или От вашите? От моите? Ами ако кажете, коя ми е най-любимата, изглежда, че другите не са любими. Това е все едно да попитате една майка, която има 3 деца, или 2 даже, кое е любимото дете. Може ли майка да каже, Тошко ми е любимото дете, а пък Сашко ми е любимото? Може ли? Какво? Не може. Не може. Петя, искаш да попиташ кой му любимия филм? Кой е вашият любим филм? Пита Петър Фионов. Любимия филм? Ами на времето. Сега не го отдава този филм. Той беше много хубав. На времето любимия ми филм беше "Ну, погоди". Чакай. Аз съм го гледал. Много го обичам този филм. Много съм го гледал толкова пъти. Значи го гледате сега. От време на време го пускат, нали? По телевизията. А къде? Имате си го на флашка. На компютъра гледате. Вие работите ли с компютър? Не още. Не още, но до година вече ще почне. Ще видите кой е Фейсбук и разни други работи. Има ли тези въпроси? Стоян Христов, имаш ли въпрос? Господин Йорданов, ние имаме една изненада. Сред нашите ученици се оказа, че имаме и ваша роднина. Това е Стоян Христов, който е трети братовчет с вашата внучка Кина. И всъщност даже миналата година спечели трето място на регионален конкурс за моят учител с стихотворение. Един от най-добрите ни ученици с медали, успехи, международни и национални състезания. Стоян, нямаш ли въпрос? Задай към господин Нелов. Нямаш, всичко ти е ясно. Добре, някакъв друг от втори клас? Да. Йоана. Защо обичате децата? Защо обичате децата? Защо обичам децата? Защото имам 2 деца и 3 внучета. Значи 5 души вече се дължат и на мен, не само на майка и на баба ми. Затова ги обичам. Те са мои произведения. Така или иначе аз съм ги създал. Ако ми нямаше мене, нямаше и тях да ги видя. Говори за моите деца. От моите деца аз обичам и всички други деца. Защото всяко дете си има баща и майка, които са го създали. Затова родителите обичат децата си. А децата страшно трябва да обичат родителите си. Много е важно това. Даже когато вече дойде време те да станат големи, да заминат, да учат или в София, или в чужбина, тогава на баща, на майка ми ще е много мъчно, че не сте при тях. Но вие трябва, тогава вече ще има. Всички имате ли смартфон? Имате ли телефон? Ама в училище носите ли? Забранено е, нали? Ама иначе да кажем време на време, като домачне, се обаждате на майка си, нали? Да, или по-скоро тя да се обажда да разбере къде са. След училище чакат ли тук? Някой прибира ли се само за ничего? Нямате да, нали? Малки ще още. Като станете 5 клас, ще може. Или четвърти. Какво? Или четвърти клас. Четвърти. Може и четвърти. Айде да кажа. Там до четвърти, не 5 клас, може би ще да разрешава да се прибира.
Кажи. От нашия клас, който вече няма да е в нашия клас, ако влизаше сам. Първи клас още са. Значи има такива храбри ученици. Друга има ли да видите? Искате ли да я прочета още нещо? Искате ли? То е малко страшно. Не се оплаши. То става дума за един бандит. Изпотайва се в мрака. Пъшка и подляцки чака да ме гръбне с пистолет. Аз обаче не съм влезла. И Тамара храбро влезла и извикала високо. Тук съм, всичко е наред. Пленничките се разплакали, а козлетата заврякали. И Тамарка продължила по посока на звука. Знаем, че в пещерите стават птици, стават нити, остри колкото ножове, заплашително стърчат. И изведнъж в тъмнината е като изстрел. После трети. Цели 30 куршума гръмнали със страшен шум. Всички 29 се забили в земята, но в устата на Тамарка влязло 30-тия куршум. Ура! Този път се получи. Най-накрая улучих. Тъй бандите се изпълзяват пещерата, той с страшно важен вид. И тогава пака кюта, 2-3 пати, 5-6 шута и пленила за минута тя бандита ми бандит. А Тамарка всички пленници от въжетата развързала така. Пленничките се разплакали, а козлетата заврякали. И Тамарка продължила по посока да звука. Знаем, че в пещерите ставърните, това четете ли? Така тя пленила за минута и бандита му звънни. И Тамарка всички пленници от въжетата развързала. А те радостно повтаряли: ти, Тамарке, ми спаси. Страшно сме те благодарни. Как да те ще отплатим? Няма нужда да отвърна. Стига ми едно, не си. Малката червена шапчицата си дала, а Стежанка е почерпила с цяла кофа сладолет. А пък седмите козлета обещали да им носят всяка сутрин козе мляко 7 месеца поред. Този, който пие мляко, става дете страшно мляко. Всяко мляко е невкусно, хлен помага да растеш, плодове и зеленчуци, прави мускулите буци, затова ти препоръчвам много ти да ги ядеш. Разбрахте ли пулката си, да? Виж, някой ставаш дете яко. Ами това е. Господин Йорданов, нещо искате ли да ни пожелаете към финал, понеже след подписи, снимки, още изненади? Сега ще да напишем книжките. Нещо да ни пожелаете, да ни кажете още? Много да ви пожелая, деца. Първо да бъдете здрави. Това се пожелава винаги, но това наистина е най-важно. Най-важно. Второто вече е ясно. Щом сте в училище, трябва всички да бъдете в училище. Няма как. Доктор ви дава отлично. Всеки трябва да поставя офицер, училище да бъде отлично. И дисциплината от ученици. Бих искала да дам думата и на ръководството, директорът на Любен Каравелов, господин Ивайло Генев. Благодаря, господин Йорданов. Върнахте ме мен и с 7 без 10 с млякото и вечерта и с кайгашота, сега с всичките тези мили, скъпи мигове, които са от нашите колегите, които сме. Искаме да пожелая от мои и от всичките да сте жив и здрав. Това винаги ще остане, словото ще остане, писаното ще остане за винаги и винаги е актуално. Независимо от това, коя година е писано,
В момента всичките тези неща се продължават да бъдат актуални. Чест и почитание, наистина много ви благодаря, че бяхте при нас. В името имахме 95 години. Това е най-старото училище. Да, имаме и Кирил Методи 155 празнуваха. Нали, те са, да. Имаме вестниче, което списваме юбилейния ни брой и един часовник, който да ви напомня за нас. Часовник? Да. Така че времето, дните минават бавно, годините бързо. Заповядайте с много уважение. Наистина благодаря. И един час слушахме всичките с интерес и децата ни мъркнаха наистина. Интересно ли беше? И на мен беше все едно бях на тяхните години и аз като слушах. И другото тази книжка, приключението на Красавица Крил, приключението на Каларка, тя е излезла при 10 години, обаче аз ще се уверя и ще кажа на вашата учителка, може би издателството да имат някоя друга книжка, който иска да ще видим, не съм сигурен, не мога да обещая, но мисля, че ще бъде интересно. Морското училище ви е викало мама е работила в морското училище и ви е викало Имаме и от нашия клас специален подарък на вас. Това е символът на Любен Каравелов, ябълката, комбинирано с българското знаме, с желанието за здраве. Здраве, вдъхновение, децата. Заповядайте. Се представила добре, а това е останалото от децата. Ще го запазя това за един. Благодарим ние и от втори клас също искат нещо да ви дадат. Това е тази кутия, благодарна Синович, и в нея за ябълките, символа на нашето училище. И сега ще парafразирам вашите и ще кажа, ако ти си много добре, лошо би да взел и сам, просто си теглете едно късмече с желание от дете, повядайте от сърце. Аз искам да благодаря и на колегите, които направиха и децата това прекрасно тържество. Госпожа Теодора Иванова и госпожа Елена Христова, които са в основата на тържеството. Разбира се, учителите в ДЦО, и госпожа Кирова и госпожа Светлана Клумба и децата от 2 А и 2 Б клас. Браво! Може да бъдете тихи и послушни. Аз така ли факт към господин Йорданов, защото толкова обикателно искате. Я да видя колко късметчето. Много късметчето. Като късметче ще ги измеси. Творчески полет. Добре. Ами това е. И освен автография, ако може снимки. Да. Живея град невероятен и некрасив, и неголям. Дали е нефтокомбинатен или пристанищен, не знам.
Наверно, само аз разбирам неотразимия му глас, неуловимия му мирис, заключен в името Бургас. Издухан от бургаски вятър, окъпан от бургаски дъжд, аз влизам в малкия театър, в моя ден един и същ. Аз влизам в малкия театър, в моя ден един и същ. Бургас, на детството ми болката, на младостта ми дързостта. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента. Наред десети по средата, зад масичка с микрофон и с химикалка в ръката, аз сядам тежко като в трон. Актьорите играят, молят се, умират с изкуствен вик. Зад всяка роля виждат столица и чакат столичен критик. А моята столица е този дежурен, неудобен стол. Понякога от малко поза сам си поставям ореол. Понякога от малко поза сам си поставям ореол. И се опитвам да играя на старомоден романтик, но истината не е в тая лъжа на грешният език, а просто може би е в нещо с необясним, внезапен глас, с дъх на сол и на горещо, с име на дете Бургас. Бургас, на детството ми болката, на младостта ми дързостта. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента. Бургас, на детството ми болката, на младостта ми дързостта. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента. Бургас, на детството ми болката, на младостта ми дързостта. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента. В теб ще свърши обиколката на дните ми и песента.